Ден до старта на новия парламент все още няма яснота. Възможен ли е консенсус за редовна власт между първите сили? Политическите новини от деня обобщава сега Гергана Венкова. Гери, добър вечер. Добър вечер. Ами часове до първият звънец на новия парламент, политическото напрежение се разгаря на цели два фронта. Първият. Вицепрезидентът Илияна Йотова не се извини на Бойко Борисов, но по този сюжет след малко. А вторият фронт между ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната Демократична България днес не беше постигнат някакъв консенсус. От ГЕРБ СДС остават непреклонни за това, че председател на следващият парламент трябва да бъде представител на тяхната формация. Кой ще бъде той? Кой ще номинира? Ще кажат в понеделник, веднага след като новите 240 се закълнат. Но ето и вероятните кандидатури. Росен Желязков, Рая Назарян, а защо не и Русица Кирова. И тримата, знаете, са седяли на най-високата трибуна в държавата. Продължаваме промяната, пък се събраха на Национален съвет след избора и са категорични, че няма да дадат подкрепа, докато не бъде заявен на санитарен кордон около Пеевски. Нещо повече, утре с партньорите им от Демократична България ще обмислят възможността и да имат свой кандидат за председател на парламента. На призива на Бойко Борисов за извинение, днес Илияна Йотова отговори така. Вие как отговаряте на това изказване на Борисов? Не коментирам партийни лидери, с президента Радев ще бъдем на клетвата на новото Народно събрание. От ГЕРБ СДС днес напомниха, че новият парламент е избран при по-висока активност от тази на президентските избори. Така че е много важно да не започне още една война, да се ревизира, да се извини госпожа Йотова за това, което каза, защото последното нещо, от което имаме нужда сега, е да се постави под съмнение легитимността на току-що избрания парламент. Кого ще предложат за председател на парламента, победителите от вота ще кажат в понеделник, веднага след клетвата на новите 240. Очакват решението на вторите. Това е първия тест за зрялост на политическата група, на класа, на партиите, на лидерите най-вече. Тоест, от тук ще се види има ли научени уроци след тези избори или отиваме към 8, 9 и 10. Няма да работим за съставане на правителство, няма да търсим в коалицията подкрепата на нито едното, на нито другото ДПС. Но, Борисов... От тук нататък въпросът не е за декларации, меморандуми, кордони и прочие, а как и дали ще работи българският парламент. Черно на бяло трябва да бъде записано, че Делян Пеевски няма да участва в взимането на решения. На това условие, за да дадат подкрепа, държат от Продължаваме промяната, които днес се събраха на Национален съвет след изборите. Нямаме никакви основания да си променим позицията. Позицията е, че ние, ГЕРБ опакован с Пеевски, с тази комбинация ние няма как да работим. Така че ГЕРБ, вместо да си измислят някакви оправдания, да кажат какво са готови да подпишат. В рамките на коалиционния съвет между Продължаваме промяната и Демократична България да обмислиме най-добрия вариант за потенциален кандидат за Народното събрание, като име точно как ще се случи, ще бъде след разговорите ни с нашите коалиционни партньори в неделя. Дали ще имат свой кандидат за председател на парламента и кой ще бъде той, Продължаваме промяната, ще решат заедно с Демократична България на заседание на новата им парламентарна група утре, часове преди клетвата на новия парламент. За BTV новините, Гергана Венкова.